Здравейте, казвам се Силвия Кръстева и съм водещ на поредицата интервюта в Инвела. Днес разговаряме с Кристина, най-младото попълнение на Инвела Естетик. Здравейте! Здравейте! Разкажете ми малко повече за себе си. Казвам се Кристина Йосифова и съм студент по медицинска козметика. Работя в Инвела Естетик като медицински козметик. Предлагам терапии според нуждите на кожата, козметични процедури, почистване на лице, ламиниране на мигли, вежди, класически масаж и коломаска. А какво целите в Инвела Естетик? В Инвела Естетик целим да удовлетворим нуждите на всеки един от нашите клиенти, като се отнасяме индивидуално към желанията им и техните проблеми. Влагаме цялата си енергия в постигането на желаното от нашите клиенти, като освен професионална грижа им даваме съвети как да се грижат с тяхната кожа в домашни условия. Добре, а какво ви вдъхнови да тръгнете по този път? Да работя в тази сфера е моята детска мечта. Обичам да се грижа за красотата на външния вид, както за себе си, така и на останалите. Искам да помогна на хората, които се борят с акне, защото знам как това влияе на тяхното самочувствие и на външният им вид. Щастлива съм, че в Инвела Естетик имам възможността да се развивам и да показвам най-доброто от себе си. Как ще оцените обучението си в Медицинския университет Пловдив? Обучението е на много високо ниво, с съвременно теоретично и ранно практическо приложение. Какво обичате да правите в свободното си време? Спортувам редовно и мога да кажа, че във фитнеса ми прави впечатление добре поддържаната кожа. Коя е любимата ви серия продукти за работа? Обожавам работата си с Зоскин. Те са едни от най-високотехнологичните продукти и работя с тях, за да мога да предам на клиента най-доброто усещане. Освен работата с тях, те могат да бъдат предложени и за домашна грижа, като могат да се закупят в Инвела Естетик Център. За клиентите ни от град Смолян имаме специални предложения и промоции. А защо да изберем Инвела Естетик? В Инвела Естетик работи екип от професионалисти, които с внимание и себеотдаденост се обръщат към всеки един от своите клиенти. Използваме съвременни методи и технологии, като по този начин осигуряваме спокойствието на нашите клиенти и резултатите ще бъдат много по-добри. И последен въпрос. BMW или Audi? Мерцедес. Благодаря, Кристин, за този разговор. А вие очаквайте следващите ни включвания от поредицата интервюта в Инвела.